Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали и днес искам да ви предложа да приготвим една много лесна пролетна салатка. Салатката я правим от зелен лук, зелен чесън, сварени яйчица и овкусяваме с сол, черен пипер и майонеза. Всичките количества са на вкус, кой както обича. Нарязвам ситно зеления лук и 2 стръка зелен чесън. Повечко слагайте от зелените перца, така салатката става по-лека и, както ви казах, вече количествата, както решите ви на ваш вкус. След това ситно нарязвам и сварените яйчица, и варените яйца, и наситнените зелени лук и чесън. Слагам всичко в една обща купа и преди да сложим майонезата, трябва да овкусим салатката с сол и черен пипер на вкус. Слагаме сол, слагаме черен пипер, поръсваме, разбъркваме хубаво да си смесят черния пипер и солта с салатката и чак тогава вече по-малко можем да добавим майонезата. Аз ползвам моя домашна майонеза, между другото на моя канал в YouTube може да намерите няколко рецепти за домашна майонеза, прави си буквално за 5 минутки и ако нямате вкъщи в момента майонеза, погледнете рецептата, ще оставя долу в описанието под това видео линкчета за рецептите за домашна майонеза и ако ви е интересно, може да ги погледнете как се прави домашна майонеза точно за 5 минутки. Няма нужда да слагате много майонеза, за да не стане тежка салатата. Просто колкото да си овкуси салатката, разбъркваме всичко това и салатата ни е готова. Мисля, че в този сезон тя е много подходяща. Всички имаме повечко варени яйца вкъщи и в градините също така имаме и много зелен лук и зелен чесън. Това е, приятели, моята рецепта днес за вас и за тази рецепта този път няма да ви кажа, че ще оставя количествата долу в описанието под видеото, защото ви казах, всичко слагаме на вкус, не са важни пропорциите, а важен е вкуса на салатката, такъв какъвто харесва всеки един от вас. Само ще ви поканя отново на моя канал, заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти, гледайте и другите ми видеа. Имам над 500 рецепти в канала Вкусно Вали, оставите вашите коментари, лайкови, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Радвам се, че отново бяхме заедно и до нови вкусни срещи!